本田さん、porque é que com planta foi super mal com planta sistema é assim um estofa e tu ganha tá te duvida. Е, тая компонент на А. На А компонентите бяха А, косинус от алфа, обаче косинус от алфа плюс тита, косинус от алфа плюс тита, как мога да го напиша? Това е косинус от алфа по косинус от тита минус А, синус от алфа по синус от тита. Когато имаме косинус, е така. А, игрета компонента е А, синус от алфа плюс тита, мога да го напиша като А, синус от алфа по косинус от тита минус плюс А косинус от алфа по синус от тита. Добре, обаче вижте, когато имам А косинус от алфа, ето го А косинус от алфа, ето го А косинус от алфа, А косинус от алфа, А косинус от алфа ми е А хикс прим. А когато имам А синус от алфа, ето А синус от алфа, ми е А Y прим. Така че А мога да напиша, че А ми е равно тук косинус от тита, минус синус тита, косинус тита, минус синус от тита. Значи мога да напиша как матрица косинус от тита, минус синус от тита, синус от тита, косинус от тита по А хикс прим по А игр прим, който ми е просто А, това ми е вектора А прим. Значи получих, че А ми е равно на тази матрица, ще е кръста R от тита, R от тита, R от тита, точка с А прим. Ето R от тита е каква? Тази матрица каква е? Ако имате синус косинус, знаете ли тази матрица каква е? Матрица на въртане. Матрица на въртане, да. Това е матрица на въртане. А коя е обратната матрица на матрица на въртане? Това е матрица на въртане на гълтита. Тоест, ако вземете и сте завъртяне на гълтита, тук спрямо Z, нали, ето това сме го завъртяли едната матрица, спрямо другата, Х, спрямо Х прим сме го завъртяли на ъгъл тита или Y спрямо Y прим сме го завъртяли на ъгъл тита. Така че тук е спрямо тази ос по Z, нали, Z остава също, въртим спрямо тази ос на ъгъл тита. Това е матрица на въртяне. Каква ще е обратната матрица на въртяне? R на минус първа, как ще напише? Транспонирана, нали? Да, тя е транспонираната. Те са ортогонални матрици. Да. Това означава да взема на обратен ъгъл. Т.е. където е тита, да взема, или ако искате го транспонирайте. Ако го транспонирам, косинус си остане на същото място, това си остане на същото място, това си остане на същото място, ще се сменят местата и те двете си сменят местата. Ако го взема с обратен ъгъл, косинус е четна функция, си останат местата, синус е нечетна функция, така че си стане с минус. Значи косинус от тита, синус от тита, минус ще стане долу, синус от тита, косинус от тита. Въртене на обратен ъгъл. Е обратната матрица. Добре. Сега като имам А и А прим, нека се върна в нашата матрица на еволюцията. Примерно тук ми е матрица на еволюцията. Имам А, обаче искам да ги написам в прямата координатна система. Прямата координатна система. И даже ъгълът тита мога да го взема 45 градуса. Тита да е 45 градуса, пи върху 4. Пи върху 4. Да ви какво се получи, ако взема и замина ето това с другата отправна система. Да го пишем наново. Това е А от
от Z е равна на J матрицата на Джонс по A в нулата. Значи сега искам вместо A да напиша A прим. Така че ще напиша A прим в Z. Ма тя как е свързана с A? Ми умножавам по тази матрица. Значи тук отпред трябва умножи по тази матрица. Извинявам се още един път назад. E от тита. Въртясно на тита. Така, равно на J точка в нулата. А в нулата е в нулата по A прим, значи R от тита по A прим в нулата. Така. И сега, за да ще умножа с обратната матрица, за да разкажам точно, ще се получи, че A прим в Z в този другия базис, който е завъртян тита, да речем 45 градуса, малко ще му пише 45 градуса, стане R от минус тита по J по R от тита по A прим в нулата. Че вижте, като сме намерили пропагатора, ето го пропагатора, в базис, който е от собствения базис, собствените вектори са тук, ето ни е тази матрица, ние може да намерим произволно, ако сме завъртяли на някаква гълтита, координатната система спрямо собствената координатна система. Това не е предимството, ето ни е формулата. Намерихме пропагатора за произволно към вектор, който е завъртян. После това ще е новия пропагатор. Ще го кръста J, който е произведение на R, J с R на минус първо. Това се едно диагонализираме J с матрица на въртене. Да, само че това го правим обратно, защото ние го бяхме диагонализирали, сега го обръщаме обратно. J е диагонална матрица, сега го правим обратно. И дайте се върна, само секунда, ще коментирам някои неща, после ако има въпроси, ще ме питате. Дайте се върна в уравнението за, което почнахме. Е това, уравнение. Ай, след като сме направили приближението. Ако се върна и тук, за А. Добре, преди съм направил приближението. Ако се върна и тук, за А. И заместа в уравнението за А, вместо хикс и игрек, да влезе в прямолната координатна система. Какво ще се промени? Тая координатна система, като напиша уравнението, какво ще се промени? В този базис, в прямолния базис, тая матрица няма да изглежда диагонална. Тя ще изглежда някаква такава матрица. Ще има епсилон хикс хикс, епсилон хикс игрек, 0. Позет не се мине, така че позет ще си остане да е собствен вектор. И позет е посока на разпространение, но по хикс и по игрек няма, ще се променят епсилон игрек хикс, епсилон игрек игрек, 0, 0, 0, епсилон зет. В тази прямолна координатна система епсилона няма да ми е диагонален, а ще изглежда така, т.е. ще имам някакви елементи, които са извън диагонала. То аз мога ги намеря. Мога да намеря тези извън диагоналните елементи и те, които са диагоналните елементи, чрез епсилон хикс, епсилон и игрек и чрез ъгъл на въртене. Така че аз мога да направя това решение, което направих по-лесното и след това да видя в произволна завъртяна, само ще казах на готите, произволна завъртяна, как се свързват тези елементи. Как се свързват? Нашата стара матрица трябва да умножа от дясно с R от тита, а от ляво с R на минус тита, защото това ми е трансформацията за автата. Така че ако се върна ето за уравнението за А, където са ми, уравнението за А, къде са уравнението за А, и в тях вместо А замества уравнението, хайде тук даже още по-мално за края. Ето тук се приема уравнението за А, даже още по-мално съм, и тук са уравнението за А. И ако вместо А, това ми е А, го замества с еротита, еротита по А прим, го замества тук А, и тук го замества А,
ще имам R-тита, умножаваща е тази матрица, и от другата страна ще имам R от минус тита, умножаваща тази матрица от тази страна. Така че получа епсилоните, как изглеждат в този новия базис. Това ще го оставя за вкъщи, но може да не го правите. Защото като го намерите в диагонални, във всяка една пропагатора, ако намерите в диагонални, може да намерим пропагатора във всеки един, ето, което го направихме току-що. Ето пропагатор. Сега аз искам ето пропагатор. Искам да взема да тита да ми е 45 градуса. Пи върху 4. Пи върху 4 да ми е. Само че аз не съм го смятал това. Но знам, че трябва да е. Какво трябва да е? Завъртяната. Това е ретардъра, завъртяна 45 градуса. Не разберем дали има някъде тук. Няма го разбира, защото това е в ляв десен базис. Само секунда да видя дали пи върху 4. Да, имам half-life plate и quarter-life plate. Супер, значи имаме тази J матрица с прим, което ми е R от тита, само че ще го взема пи върху 4. Само да видя къде е минуса. Тук е минуса. Минуса. По J, което е тази матрица, която е диагонална. Така, по J, по R от пи върху 4, ще напиша като матрица. Това е косинус. Само да видя аргумента с... Напиши е минус и синус. Аргумента с малко ще напиша, защото няма да е същия както е тук. Синус, косинус. Аз само да видим аргумента, трябва да е точно горе. А по Z, може би върху 2. А по Z, върху 2. Така, ето ни е тази матрица в този базис. И вижте сега, в този базис, ако тръгна, имам електрично поле, ако взема тази матрица, имам и умножа по електрично поле, което е само хоризонтална поляризация. Искам да получа вертикална поляризация. Кога ще получа вертикална поляризация? Трябва да взема ред по стълб. Сега ще ми даде косинус от А, Z върху 2. Това ред по този стълб. А това ред по този стълб ще ми даде минус и синус от А, Z върху 2. Искам това да стане 0, искам да видя при какви условия това ще стане 0,1. Тоест хоризонтално ще отива в вертикална. Какво трябва да кажа за тук, този аргумент, колко е? Косинус трябва да стане 0, т.е. AZ върху 2 колко трябва да е? AZ върху 2 е колко? Пи върху 2. Значи Z трябва да ми е равно на пи по А. Пи по А. И разбира се, може да е цяло число, тук мога да сложа някакво N. N да взема стойност 1, 2, 3, нали така? Това ще е изпълнено. N да взема стойност 1, 2, 3. Така че пи А 1, пи А 2 и така нататък. И ако имам такава пластина, която от хоризонтална ми прави в вертикална, т.е. тук има точно определена дебелина пластината, така че пи по А да е Z, Z да е просто пи по А, или два пъти пи по А, или три пъти пи по А, тогава от хоризонтал съм направил вертикална поляризация. И такива пластини се наричат ламда върху две пластини. Или half-wave plate. А ако искам от хоризонтална да направя още тук няма.
Да видим как ще ми изглежда, как ще ми изглежда различните поляризации. Значи ако имам едно 0, тази поляризация какво ще ми отговаря? Това са векторът AX и AY. Х казваме за отговора за хоризонтално, Y е вертикалната част, така че ако имаме 1,0, какво ще е това? Това поляризация е това. Ако AX е 1, а Y е 0, така каква поляризация ще ви изглежда? Ало, там ли сте? Това е хоризонтално. Ако имам 0,1, това ще е тази поляризация. Х-та компонента 0, Y-та компонента 1. Х-та компонента 0, Y-та 1. Каква е тази поляризация? Вертикална поляризация. Ако имам равни компоненти, примерно една втора ще изкарам от 5, 1,1. Може да си го представите. Ето го. Това е хикс. И като ако векторът рептив в това направление, ако хикс, а хикс е 1, а y е 0, имаме хоризонтално. Ако рептив в това направление е вертикално, това е 45 градуса. Хикс-та компонента равна на y-та компонента. Това означава хикс-та компонента равна на y-та компонента. 45 градуса. Значи това е линейно поляризиране по 45 градуса. Е, това е линейна поляризиране по 45 градуса. 45 градуса линейна поляризиране. Ако взема един знак да е минус, сега не кой е. Ето къде е така да ми е трепти минус 45 градуса. Тоест, ако взема така 1 върху корен от 2, 1 минус 1, това на какво ще ми отговаря? Y ми е минус 1, х ми е тук, а Y ми е отдолу. Еднакви са по голям, само че Y ми е с обратен знак, обърната надолу. А минус 45 градуса. Така че това е минус 45 градуса. Минус 45 градуса поляризация. Добре, обаче освен това са линейни поляризации. Освен линейна поляризация имам и кръгова поляризация. Ляво кръгово и дясно кръгова поляризация. Как да различавам? Как ще напиша, тук е малко по-особено, да видим дали се съобразите. Как ще опиша ляво кръгово и дясно кръгова поляризация? Е, това трябва да са с фазова разлика пи върху 2. Точно така, трябва да има фазова разлика пи върху 2. Защо? Вижте как си го представим. И след малко ще го измислим. Това физически трябва да го усетите, че трябва да има фазова разлика пи върху 2. Тази осцилира. Х-та компонента осцилира. Когато х-та компонента почва да намалява, y-та почва да расте, което означава, че моят вектор почва да се върти. Не стои на едно и също място, почва да се върти от х-та компонента, в началото има само х-та компонента, после почва да има Y-та компонента, Y-та компонента се увеличава, докато Х-та компонента намалява. Когато Y-та компонента става максимална, Х-та искам да е 0. Което означава да има... Това е като косо друго... Да. А може ли минали само пак да кажеш нещо на къса, може би, проблем при мен? Да, по Х-та става осцилира като синус и на максимум се пада с минимум на другото и се получава кръво. Да, значи вижте, фазовата разлика как да учите? Ще пише един едно и комплексно и пи върху 2. Значи напиша, ако напиша 1 върху корен от 2, обаче тук сложа 1, а тук сложа и. Сега не знам дали това ще е ляво или дясно, но ще е ляво кръгово поляризиране. Left circular polarization. Ако сложа минус и, ще е дясна лява кръгополяризация. Или обратно, не съм сигурен какво двете. Left circular polarization. Тоест, дали се движи на сам или в другата посока, нали, да ще намалява. Така че, е тази фаза, дали е положително отрицателна, и едно и или едно минус и, ми дава лява или дясна кръгополяризация. Сега нека се върна този вектор. Ето готово вектор. Косинус и синус. Значи ако избира косинус и синус са равни, ще имам точно, нали, тръгнал съм от 1, 0 и получа 1 върху корен от 2.
А те вътре едно и трябва да се напишат като експоненти. АЗ, не, АЗ искам да ми, да ми бъде пи върху 4. Защото тук АЗ върху 2, АЗ върху 2 иска да ми е кратно на пи върху 2. Ако искам да ми е на пи върху 4, да ми е равно на пи върху 4, тогава едното ще ми даде косинус, ще ми даде 1 върху корен 2, синус ще ми даде 1 върху корен 2, тук ще имам и и ще получа дясна корена поляризация. И такива пластини се наричат ламда върху 2, ламда върху 4 пластини. Quarter wave plates. Quarter. Quarter е заради точно тук. Пи върху 4, другото е half wave plate. Върху 2. Значи може да направите от хоризонтална, направите вертикална. Може от хоризонтална направите дясна кръгова. Разбира се, може да направите и ляво кръгова, ако тук изберете това да е минус пи върху 4. Или 3 пи върху 4. Това да е 3 пи върху 4, тогава това ще стане с минус, стане с, с минат знаците. Ще обърне знак на синуса и това ще стане с какво, ляво дясна кръгова ще стане. Така че ето ви начин да променяте. Това са основните вълнови пластинки. Едната, която хваща от хоризонтална и прави вертикална, се нарича half-wave plate, а другото, което хваща от хоризонтална и прави дясно кръгово или ляво кръгово полизиране, се нарича quarter-wave plate. Я да видим тази поляризация някакво приложение. Хайде малко да осмислим. Пак ще се върнем към уравненията, ще решаваме, ще положим да решаваме уравненията, ще се върнем към пропагатори и така нататък. Но да видим някакво приложение. Къде е поляризацията, която е сменяла хоризонтално в вертикална, има приложение? Къде е поляризацията, където използваме поляризация, поляризиран светлина? На 3D киното. Добре, айде 3D киното. Как работи 3D киното? Пуска всеки кадър веднъж поляризиран в хоризонтално, веднъж вертикално. И самите очила могат да бъдат направени начин, че... Аз накъсвам ли ви като говоря? Едната... Ало? Ивало, добре, смисъл разбрах какво иска да кажеш. Ще го коментирам. Добре. Накъсвам ли ви като говоря? На мене да, на мене да. Добре. Сега на вас няма проблем. Добре, и го каза също, че накъсвам. Секунда. Това искам да видя какви програми съм пуснал на големия лаптоп. Трябва да изключа. Добре, може би сега ще е по-добре. Добре, нека да разгледаме 3D киното. Ще започнем малко исторически от 3D киното. 3D киното, сваляме някакви очила. Значи, те очила са направени така, че тук да имам поляризатор, хоризонтален, тук е вертикален поляризатор. Така че в едното око ще вижда само тази поляризация, която трепти в това направление, вертикална поляризация, другото ще вижда само тази поляризация, която трепти в това направление, хоризонтална поляризация. И вие на камерата, на екрана, която прожектирате, прожектирате два образа. Един е хоризонтален, другия е вертикален. С хоризонтална поляризация и с вертикална поляризация. Обаче те са отместени. То, който е това може да си го представите, когато гледате с две очи, може да станете, примерно, на ръба на таблет или на компютър, който сте, и с дясното око, да речем, да виждате, с лявото око, останете от дясната страна на компютъра, и с лявото око да виждате точно ръба. И ако погледнете малко заставате от дясно, лявото око вижда ръба на компютъра, който е от дясно, и с дясното око, като си го отворите, виждате малко по-страни. Го затворите, виждате само с лявото, виждате ръба. Тоест това ви дава малко по-виждане в дясно. Дясното око ви дава малко по-виждане в дясно. Това ви дава
такава пространственото виждане. И камерата това прави. Тя прожектира два образа, които са заснети, да речем, с две камери, които са на някакво разстояние едно от друго. Едната камера, тая, която е от дясно, вижда малко повече в дясно, другото, което е малко, което е в ляво камерата, вижда малко повече от ляво. Ако пуснете двата образа и един го прожектирате с такава направление, другото го прожектирате с такова направление поляризация, едното око ще ви вижда малко повече в дясно, другото ще ви вижда малко повече в ляво, което ви дава усещането за тримерно виждане. И на такъв принцип работи 3D киното. Обаче не съвсем. Защото това би било хубаво, ако не си движите главата. Какво ще стане, ако се завъртите главата? Ете, очила сте се завъртяли леко главата. Аз тук съм направил на по-голяма гъл, разбира се. Тя, която е насам, тая е така поляризация. Какво ще се получи тогава? Картината ще се задими. Стане по... Да, значи с това око ще виждате и другата поляризация. Тая, която идва поляризирана насам. Ще имате част от нея, обаче ще виждате и тая, която идва насам. По същия начин и това око. Тоест, двете очи ще виждат и от двете поляризации, образът ще стане кофта. Тоест, за хоризонтална вертикална поляризация, ако в 3D киното е хоризонтална вертикална поляризация, ще трябва да ни мърдат и главата. Трябва да стои хоризонтално, да не се завърта главата, за да може да виждате само с едното око и едната поляризация с другото. Ако се завъртите някакъв ъгъл, ще виждате и от двата образа и ще се разваля. И всъщност 3D киното не ползва хоризонтална и вертикална поляризация, ползва ляво и дясно кръгова поляризация. Тоест имате очила, което едното око вижда само едната поляризация, другото око вижда само другата поляризация. Едното вижда само ляво кръгово поляризиране, другото вижда дясно кръгово поляризиране. На екрана, това е кръгови екрана, пускате образите, които са едни и същи образи, само че леко отместени едното снима с една камера, което дава само един образ, другото дава само други образи. И тогава виждате, вече както се завъртите очилата, завъртите очилата така, тая поляризация кръгова и тая поляризация пак си остават същи, така че няма проблем. Така че да, в началото 3D кината са били само хоризонтална и вертикална поляризация, но това се оказва неудачно, защото ако малко се завъртите главата, вече виждате части от другата поляризация, затова сега кината се правят с лява и дясна кръгова поляризация. Сега, разбира се, може да имате камера, която не камера, ми е машина, която две машини да имате. Едната пуска с ляво кръгова поляризация, другата прожектира само с дясно кръгова поляризация, обаче това, което ползвате, е една машина, която пуска много повече кадри от 36 стандартните кадри за киното. Пуска 130 или 120, не знам, нещо такова кадри, като половината от кадрите ги пуска за един образ с лявата поляризация, другата половина ги пуска с дясна поляризация, така че имаме една машина, която ви пуска различните образи с различна поляризация. Но прави доста бързо, така че човешкото око не го фаща това, че са накъсани кадри. И другото, което е важно, ако имате стена, годисно в бяло, и пускате поляризирана светлина, тя, когато се разсейва от нея, си губи поляризацията. И затова на целта, за да не губите поляризацията, лява и дясна кръгова поляризация, слагате екран, който е огледало. Ама не точно. Пускате през огледало, той сменя. Ако пуснете дясно поляризирана светлина на огледало, тя става лява поляризирана и лява поляризирана става дясно поляризирана. Обаче тук ефектът е да запазите поляризацията или да обърнете поляризацията, след тая, но да не направите неполяризирана светлина. Ако прожектирате поляризиран към екран, понеже към стена, да речем, от стената ще бъдат неполяризирана светлината, или частично ще е поляризирана, но като цяло неполяризирана. За да го запазите, това трябва да направите нещо като огледало. И това, което правят, е екрана е сребрен. Разбира се, някакъв пат, който отгоре е напръскан с сребро и този екран е доста скъпоструващ. Тоест, той не е обикновен екран, а екранът в 3D киното е сребрен екран. Отгоре е напръскан с сребро. Така че платното и може би това е най-скъпата част от цялата машина. Даже машината мисля, че е по-ефтина, отколкото самия екран. Екранът е сребрен екран. И това е с цел да запазите поляризацията. Добре.
Добре, това е едно приложение. Другите, къде имате приложение? Знаете ли? Аз знам, че на екраните слагат, на компютърните монитори или на телефоните слагат поляризатори. Да. Как работи, как виждате картината на, на таблет? Не знам дали е кръгово или по някакъв начин хоризонтално-вертикално. Хоризонтално-вертикално са там. Там са хоризонтално-вертикално. Може да има някакви, които са кръгови, но няма смисъл за, за кръгове, защото просто вие не местите главата, те са поляризаторите, са върху самия екран. Тоест, ако удръжете горния слой, да, на... ако удръжете горния слой на екрана, той ще е поляризатор. Тоест, вижте какво се получава. Имате, имате много точки на екрана, имате някакви точки. Още мислите лампички, наредени лампички. Колкото по, по-малки лампички, по-гъсто ги нарежете, толкова по, по-голяма резолюция ще имате. И ако светнете тази лампичка, например, ако светнете някакви лампички, може да изпишете буквата А, да речем. Ако светнете такива лампички, ще изпишете, нали, грубо казано, ще изпишете буквата А. Или някакъв образ друг ще направите. Така че всяка една от лампичките вие пускате светлина, отзад имате фонова светлина, която я поляризирате. Може да мислите лампичките светите. Сега, аз не изключвам и включвам лампичките. Друга идеята. Сменим на, на всяка на лампичките. Имате някакъв бекграунд, който свети бяло. Всяка една матрица свети бяло. И слагам поляризатор, който ги поляризира. Слагам един поляризатор. Значи не поляризирана светлина, обаче слагам поляризатор. Така че светлината, която идва отзад за бяло засветяване, да речем, е... е поляризиран. И сега на всяка от тези лампички, кристал, това е течна кристал, може си мислите дебелината на тук имате, имате засветяване, това е по посока към вас, е тук ви окото, това ви екран, тук ви окото, тук е отзад бялата светлина, която свети. Тук обаче на всяка точка, а е то кристал, аз слагам някакъв електрод, който електрод, ако има напрежение, но променя ориентацията на молекулите. Тук са молекулите са течен кристал. Значи течен кристал е, ако нямате електрично поле, молекулите са хаотични във всяка една направление и такъв материал е изотропен. Като течно се държи. Като течно се. Ако изключите електричното поле, като течно се. Ако включите електричното поле, те молекули се нареждат по електричното поле и тогава получават една изотропия и става като кристал. В едно направление имате един коефициент на пречупване, в друго направление имате друг коефициент на пречупване, затова това се наричат течни кристали. Тоест, те са като течност и като кристал. Ако го изключите електричното поле, са като течност, ако включите електричното поле, молекулите се ориентират по полето и стават кристална решетка. Е, че са хаотично ориентирани, както на водните молекули. Наречем. Когато включвате и изключвате полето, ако сте го изключили полето, вие не променяте поляризацията. Ако тук е било хоризонтално, тя ще се излезе хоризонтално. Ако включите полето, променяте поляризацията. Така че от хоризонтална стане вертикална. И тук имате втори, значи тук имате светлина, която засветва, имате поляризатор, който ви, е, тук имате поляризатор, който ви дава поляризирана светлина, така че светлината, която минава тук е поляризирана. Ако нямате електрично поле, тя се остава същата поляризация. Ако имате електрично поле, тя променя поляризацията. И тук имате втори такъв лист от поляризатор, значи имате два поляризатора, които са кръстосни. Така че ако включите електричното поле, тя обръща поляризацията и тук е тази поляризация не минава и вие го виждате като черна точка. Ако не го включите електричното поле, тя се става бяла точка, защото тази светлина, която е тук, не се е променила и минава през другия поляризатор. Тя е поляризирана, но е в същото направление. Също, да, точно така, в същото направление. Два поляризатора, които се успомня. Ако включите електричното поле, го обръщате поляризацията и става перпендикулярно, не минава през втория поляризатор. Ако го изключите, си минава, нищо не, не става. Това ви е отзад за светяването на екрана. И всяка една точка от тук, вие го правите, има светлина, няма светлина, къде сте променили поляризацията или не сте променили. От хоризонтална сте направили вертикална или не сте променили. Сега, разбира се, за да направите светно, вие не взимате една точка, ми взимате три точки едно от друго. И това го правите за червено, синьо, red, green и blue.
Значи за червено, зелено и синьо. Сега може да направите да минава червената 100%, от хоризонтална да стане вертикална, синята да става 100%, а може да направите и частично. Т.е. тук това да не е half-wave plate, ами да е quarter-wave plate, половината да речем, в зависимост от напрежението. Това е функция на напрежението, колко ще завъртите поляризацията. Пускате 3 волта, завъртите да речем на 90 градуса. Пускате 2 волта, завъртите на 70 градуса да речем. Не знам точно колко, но кривата е някаква така волт, ъгъл на завъртане, да речем, е някаква е така крива. Така че ако сте, да речем, повече от 3 волта, 3 волта, от хоризонтално това 90 градуса, да речем, от, ако нямате 0, тук не, но има после насищане. Примерно повече от 5 волта ще ви даде същата поляризация, 90 градуса, като 3 волта. И това го правите за RGB. И може да правите една четвърт от green, една четвърт от red, така че ви даде всичките цветове. Играйките си поляризацията, обаче на 3 точки. Така че това е някаква матрица с... Нека се може да смисли с някакъв кондензатор и на всяко, което дават и различен потенциал. Добре. Това са всичките общо взето, които използват течни кристали, са това. Технологията, като използват течни кристали, е това за поляризацията. Тази нещо повече. Вие може да отидете в интернет. Аз това ще го направя, ще го намеря, защото съм го гледал. И да видите, ако вземете някой стар лаптоп, може да го направите. Или стар компютър. Хората изрязват, свалят екрана, изрязват последния поляризатор, който е непосредствено до очите ви, най-близката част към вас, е махат и тогава е толкова го няма. Вие променяте поляризацията, но вие ще виждате бял екран, защото тук не ви блокира, ще виждате бял екран. И го слагат, този поляризатор го слагат на очилата, така че да не го виждат другите. Слагат поляризатори на очилата и вие си виждате екрана, форма на екрана, пък другите виждате бял екран. Просто човешкото око не вижда поляризация или всъщност тя вижда поляризация, но частична поляризация не различава. Ще ви вижда бял екран. Добре. Айде да се върнем към... Аз ще ви кажа някои думи. Та може би да ми оправя сега. Айде ще ви кажа това. Значи ви поляризацията може да правите чрез AX и AY, които са комплексни числа. AX и AY са комплексни числа. Казахме, ако имате 1,0 е хоризонтална, ако имате 0,1 е вертикална, ако имате 1,1, само че трябва да нормирам, така че 0 върху корона 2, 0 върху корона 2 е 1,1, и 45 минус 45 е 1 минус 1, но ако имате 1 и, пак трябва да го нормирам, 1 върху корона 2, имате дясна или съответно лява, ако е с минус, плюс или минус, лява или дясна. Обаче може да се оказва, че е по-лесно някой път, не е задължително, да работите, ако имате да... Това е едно комплексно число и това е едно комплексно число. Обаче тяхната сума, модула на AX на квадрат, модула на AX на квадрат, плюс модула на AY на квадрат, е единица, нормирано. Това е енергията. Енергията се запазва. Ако имате система, която нямате загуби, енергията се запазва и електричното поле по х на квадрат плюс електричното поле по y на квадрат, сумата от тях ще ви единица. Запазва се енергията. Така че тук имате две комплексни числа, ах и ах и една връзка между тях.